Тест. Елеха. И нека този музикален поздрав прозвучи специално за всички, които се намират в чужбина. Специално за всички, които тегли гурбетът в чужбина. Тази песен е специално за нас. Айде, Романе! Айде, чаване! Тази песен е за нас. Голяма мъка е за нас. И нима чимпаката, къде оставих душата. И нима чимпаката, къде оставих душата. Изплати ми, майко, 7-8 лева, и да си купя 1 кило ракия, и да си купя 1 кило ракия. И няма криза в чужбина, няма криза в чужбина. Айде, Романе, те ги ла-ла-ла, те банша-ла-ла. Беше много хубаво, когато бях аз у дома. Няма по-хубаво от майчина обич, от майчина обич, къде оставих душата. Няма по-хубаво от майчина обич, от майчина обич, къде оставих душата. Изпрати ми, майко, 7-8 лева, и да си купя 1 кило ракия, и да си купя 1 кило ракия. И няма криза в чужбина, няма криза в чужбина. Айде, Романе, те ги ла-ла-ла, те банша-ла-ла. Репетим целите гърси. Ало, има ли злато и пари? Ало, има ли евро и долари? Ало, има ли злато и пари? Айде, бейби, ще завади, ще завади, на пилона се качи, оригинално заварди. Айде, бейби, ще завади, ще завади, на пилона се качи, оригинално завади.
Тези манекенки са големи бизнесменки. Тези манекенки са мултимилионерки. Тези манекенки са големи бизнесменки. Тези манекенки са мултимилионерки. Чта, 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 бейби. Чта, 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 хей. Чта, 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 бейби. Чта, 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 хей. Hey,